să începe vacanția! Misifu se budise! Ah! Misifu! Miau! Miau! Misифу, трябва да побързаме! Алармата е активирана! Някой има нужда от нашата помощ! Misифу! Идвам, тати! Хо! Misифу, виж кой задейства алармата! Да, тати! Тати, това е толкова странно! Какво има, Misифу? Луната е тази, която задейства алармата. Ах, по-добре да се обадим на господин Монин. Няма нужда, приятели. Тук съм. Тук определено се случва нещо странно. Минаха 2 дни, откакто се стъмни напълно. А? Защото слънцето не се появява. Какво? Спали сме 2 дни? Ага, и ако продължим така, всичко ще се промени. Какво можем да направим? Продължете да отваряте портала. Ако Луната е задействала алармата, ще трябва да пътувате до там, за да й помогнете. Готов ли си, Misифу? Да, тати. Приятели, ще остана тук и ще следя за помощ. Сатурн, любимата ми планета. О? Тати, Misифу, чакахме! Моля, влезте! Затворете малките си очички, спете, забавно е, и сънувайте приключения! Виж, Misифу! Юпи! Юпи! Те вече са тук! Мънички, върнете се по местата си. Простете им. Малко са палави. И много красиви! Приятели, имаме нужда от вашата помощ. Слънцето го няма. Не знаем къде може да бъде и ние също трябва да си починем. Ако искате, можете да погледнете през този телескоп, за да разрешите ситуацията. О? А? Затворено за празниците. Какво? Слънцето е във ваканция? Успокойте се. Ще го намерим и ще го върнем. Но ние не знаем къде е то. Погледни добре, Misифу. Той е забравил един пояс до вратата. Това означава... На плажа е! Аха! Господин Монин, имаме нужда от вашата помощ. Ще се срещнем на плажа. Misифу, хайде! Колко смешно е това! Хей, приятели! И те ли сърфират? Ние сме тук, за да ви върнем обратно. Добре, но ако успеете да ме хванете... Уау! Приятели, това ще бъде невъзможно. Не, господин Монин. 3 сме. Можем да го заобиколим и да го хванем. Но ще ни трябва нещо по-бързо от дъска за сърф. Много по-добре. Хвани го! О! О, това е яко! Отпусни се, Misифу! Ще го хвана! Не, няма да го направиш, тати! О! Е, успяхте! Съжалявам, Луна! Сега е наш ред да си вземем ваканция! Можеш ли да ми помогнеш? Моля! Не забравяй!
забравяйте да се абонирате! Тачи! Състезание с въздушни балони. Добре дошли в годишната надпревара с балони! Синия балон на екипът, съставен от Тати и Великия магясник! Ай, Тати, каква емоция? Жълтия балон от Барат, съставен от Лили и Перуно! Искаш ли още чай, Лили? Да, моля, Перуно. Вау, изглежда, че жълтият отбор не е притеснен да започне състезанието. Виждам, Комар. Те формират много особен отбор. А кажи ни, Комар, кои са участниците в червения отбор? Това са Мистер Монин и Мисифу! Страхотно! Днес вятрата е идеален за победа в състезанието. Мисифу! Можеш ли да ни обясниш, защо надуваш плувка? Надувам го в случай, че балонът се спадне. Но плувките са за вода, Мисифу! Изплаших се! Вау! Изглежда, че Мисифу имаше друга идея! Точно така, бабо! Това е вярно! Три... Две... Едно! Тати, какво ще правим? Ще ни бият! Не знам, велики магиоснико. Как да продължим напред? Бисквитка? Комар! Изглежда, че синият отбор има проблеми! Точно така, бабо! Забравиха да отвържат въжето! Аз ще им помогна! Да! Велики магиоснико, къде трябва да отидем? Един момент! Ще погледна на картата. Опа, тати! Мисля, че наляво... Помогнете! Спокойно, Мисифу! Аз ще те спася! Уау! И сега... Какво е това, господин Монин? Това е новото ми изобретение. Това е мини-робот, който изсмуква всичко, което му кажем. Робот, имаме нужда от теб, за да измучиш всички тези балони. Можеш ли да го направиш? Балони, вакуумирам балони. Добре, готово е. Вакуум. Вакуумни балони, още балони. Помощ! Жълтият да ги битва на помощ! Завържете въжето към вашия балон. И докато Перуно отвлече вниманието на малкия паяк, вие трябва да пресечете въжето, докато стигнете до нашия балон. Много добре! Затворете очи, сънят е забавен. Мечта за приключения несравними. Заспа! Хубави сънища, малък паяк! Помощ! Перуно! Лили! Помощ! Помощ! Перуно! Лили! Помощ! Жълтият екип идва на помощ! Бабо, виж! Разбирам, Комар!
Изглежда, че последният екип, който повежда, е първият, който пристигна. Честита на Лили и Перуно! Ура, Лили! Ура, Перуно! Ха! Не забравяйте да споделите! Дати! Та-да, да-да, та-да, та-да! Аз се връщам от дома! Ап-чиху! Ап-чиху! Какво стана току-що? Тати, добре ли си? Не знам, Мисифо. Сигурно съм настинала. О, виждам. Чихо! О! Тати, ти летиш. Чихо! Моля те, спри да кихаш. Всеки път политаш все по-високо. Мисля, че вероятно съм хванала магическа настинка. Отивам да взема въже. Идвам, тати. О, добре, почти успях. Мисифо, къде ме водиш? Мисля, че господин Монин може да ни помогне. Упс! Моля те, внимавай! Съжалявам! Ще те сваля малко. Господин Монин! Господин Монин! Какъв беше този звук, тати? Не знам, Мисифо! Апчико! Здравейте вие двамата! Ей, тати, какво за бога е станало с носа ти? Апчо! Вижте, тати току-що се превърна в зелена зловещица! Сега ще правя всякакви номера! Нека тази къща се здобие с крака и да започне да бяга. Хей, къщата ми! Ха-ха-ха-ха! А ти, мое малко зайче, ще се превърнеш малко сладко зайче. Ха-ха-ха-ха! А сега, малка котке, твой ред е. Време да бягам бързо! Да видим... Какво да те превърна? В какво да те превърна? Не, тати! О, за къде бързаш, малка котке? Сега ще вървиш бавно, като охлюв. Ха-ха-ха-ха! Ела с мен, сладурче мое! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Какъв прекрасен ден е днес! А! Коя си ти? Защо си толкова зелена? Здравей, аз съм много добра вещица. Искаш ли торта? Това звучи много добре. Тогава ще се превърнеш в торта. Не! Ха-ха-ха-ха! Сега да се приберем и да нагреем казана. Не мърдай от тук, ще запаля огъня. О, Мисифо, какво ще правим? Не искам завинаги да остана парче торта. Имам идея. Нека се обадим на учителката. Тя може да ни помогне да се справим с нея. Тази кухня изобщо не е подходяща за зловещица като мен. Ще я променя малко. Тази маса е твърде празна. Това са любимите ми съставки. Перфектно! И сега само трябва да добавим няколко сиви плъха. Огледалце, огледалце на стената! На учителката! Моля те, обади се!
Аз съм Лили, но тати ме превърна в торта. Да, защото тати се разболя от магическа настинка и се превърна в зла зелена вещица. Разбирам. Ще ви помогна веднага. А сега се появи клетка с гарван. Га! Га! А, това е много добре. Много по-добре. Какво друго? Нека добавим гигантски паяк в този ъгъл. Така е по-добре. Време е да направим отвара. Мои жаби, скъпи мои жаби, и ти мой гигантски паяк. В този голям котел нека се появи магическа отвара. Почти съм готова. Вкусно! Време е новите ми приятели да дойдат. Малко коте, котлето те чака. Учителко, бихте ли ни помогнали сега с вашата магия? Блести, блести, звездичке, от магическата настинка да се освободиш. О, вие двамата сте толкова сладки. Кои сте вие? Това сме ние, тати. Щеше да ни изятеш. Наистина ли? Какво се е случило? Тати, за съжаление си хванала магическа настинка, която те е превърнала в зла вещица. Упс, съжалявам. Позволете ми да поправя това. Лили и Мисифо да се върнат към нормалния си вид. Ах! Перфектно! Ще се видим в клас съвсем скоро. Чао за сега! Тати, наистина се надявам никога повече да не се разболяваш. Сложете лайк и се абонирайте!